така, здравейте отново, скъпи драги зрители! Знаете ли какво ни очаква? Планински полумаратон. 21 км на Родорог в планината, като на Златоград. И сега сме тръгнали да си вземем стартовите пакети от Момчилград. Даже съм сложила ето миналогодишната тениска. Родорог, защото това е първото състезание, което повтаряме. Тоест миналата година сме били и сега тази година пак го повтаряме. Миналата година това ни беше първото състезание ever в живота. И миналата година също бяхме на 9 км. Сега сме на 21. 21 съм правила 4 пъти общо само в живота ми и то на състезания шосейни. А сега това е планинско. С 900 метра денивелация. И значи ще е много забавно, много интересно. И трудно. И трудно. Да забравяме. И за Маджарово, това е другата седмица. Там пак ще има влог. И да. Миналата година, по това време, по същото време, на което сме били на Родорог, правих само 10 км, ми беше максимума. На мене 5. А на мама 5. И направих... да, значи бях миналата година на 10 км само. Бях правила най-много 10 км ever. И просто сега, като е минала цяла една година и се замислям, че наистина имам прогрес. И съм напреднала и много яко. Не знам, изказвайте пакет, че са ексайтна. Отиваме. Искаме копчето, старт на ексайтването. Цък. И започва. И да. Искам също така да добавя, че много ви благодаря, да кажа и аз като инфлуенсърите, защото имах много позитивни отзиви за последния ми клип от Златоград. Не знам, просто имаше и доста гледания, не толкова като първия ми, примерно, обаче нали, изненадах се колко много на хората им хареса и коментират и лайкват. Така че да, супер. И също така хора, оня ден бях в София и значи в градския автобус съм. И точно слизам на спирката и някакъв човек просто ми вика, всъщност аз го питах тук ли трябва да сляза, защото за автоградата го питах и някакъв вика, боже, много добро представяне в Златоград. И аз викам, о, мерси. Много хубаво видео имаш. Нали, изгледахте видеото в YouTube. А той ми е някакъв непознат, аз не го познавам. Аз мислех, че само мои познати приятели ме гледат. Имам фенове извън Кърджали хора. Всъщност дори като ходя на различни места и снимам оттам, после и хората оттам, като са видяли, че снимам, те ми гледат видеята и така се разпространявам. Защото Златоград, официалната страница на Златоград ми качиха клипа. Сега, че благодаря, че ми гледате видеята. Ще се разрастваме все повече, това е само началото. Ще ни правят медицински прегледи, за да сме здрави, за да не рискуваме. И какво, ако излезе, че не си здрав? Няма да те допуснат. Верно ли? Да. Има И какви са изисквания. критериите? Не знам, ако си високо кръвно, неравномерен пулс, може би. Знам ли? Сега ще... Така, минахме прегледа. Здрави сме. Печатчето. Годни сме да участваме в състезание. Така много обстойно ни прегледаха, така че много добра организация, много добри, не знам, лекари. Не знам дали са лекари. Ето ги! Подпис? 596 447. Подписа на мама. 418. Страхотен е. Много ми харесва. Готови сме. Добре. Хора, стартовия номер ми е 111. Мега як номер. Да. Ангелско число. Така ли? Да. Сега, време е за анбоксинг. Обаче дем по една слаб. Скъпи драги зрители, време е за нашия тос-маратонски анбоксинг, както казах и в предното видео. Сега, на първо място, като отворим, това е най-голямото, пак тая вода. Това го имахме и на Варна.
с магнезий. После. Чакай, че фанах стартовия номер. Отстъпка за Пилин Хил, това е много добро, защото исках да си взимам такива чорапи до тук, компресивни, дълги. Добре. Магнезий, пак същия, най-нормален. Топ рентакар, отстъпка. Такова като пюре от плодове, обаче е черно. Сигурно за да е по-рок-н-рол. С ябълка, манго, портокал и черен чай. Енерджи нещо си. Така, и последните две най-яки неща. Тениската, хора, тази година уникална е. Да я отворим заедно. Да видим с какво ще бягаме утре. Хора, много е яка, не знам, майко! Мале, много е яка, човек, вишия! Това е миналогодишната, която също е много яка и супер красива, защото е като пейзаж. И тази година, не, уникална е. Мале, много съм доволна, много е яка. На Родорок, от всички маратони, на които сме били, на Родорок са им най-красиви и тая е най-красива. Вижте я, чакай да видя така. Rock the Trails. И най-важно, стартовия номер, даже е с безопасни игли. Аз съм номер 111. Много як номер. Александра Попова. Много як дизайн, вижте го, уникален е. Ей така ще бъда утре. Много ще е яко. Добре, готова съм. Сега време е за пици. Деня преди състезанието. Ще си избера естествено тази темпо, защото трябва да сме бързи. Темпо. Кадъра говори сам. Аз няма какво да добавя тук. Просто. Затова бягам. В различните моменти, като ме питате, няма различна причина, поради която бягам. Когато ям е защото за да ям. Докато бягам, казвам, че не знам, защото се мъча. Не винаги. Понякога дори когато се мъча, казвам, че ми е яко. Да. Така че имам много причини. Спрете да ме питате защо бягам. Това ми е най-често задавания въпрос. Защото ако не бягам, както казва Алина, им бръмбари в главата. И те ще ме гонят. По-добре аз да ги гоня. Стието. Гореща. Оха. Зареждам. Гориво. След малко ще изчезнат. Ужас. Да, и сега направо съм супер ексайзната и не мога и вече не издържам и ще откача. И Чери много се радва. И сега мога да ви драги зрители, ще направя What's in my vest. Ще ви покажа какво нося в елечето си, с което бягам. В момента не съм с бегаческите дрехи, обаче си го представете с другата тениска. Това е миналогодишното. Сега, първо и най-важно. Ей тук от задния джоб. 500 мл вода в такова специална бутилчица, за да може така. Това се смуче, така се отваря, като се върти и така се смуча, за да не трябва да правя така, докато бягам, нали, така, представете си, аз бягам, изкарам го и почва така да пия. Ама още не съм тренирала прибирането, защото това е много голямо. До сега съм бягала само с по 250. Ето, прибрах го, видяхте ли? Сега, следващото по важност е храната. Взехме си такова барче от старт финала, къде беше.
И ей такива от моите 4 гелчета с ягода, с матча, с какао и мента и с джинджифил и череша. 4, аз мисля, че ще изпия 3 и че ще изям това. Ей тук. Тоест, едно или ще изпия 4 и без това, или ще изям 3 и това. Тук имам ластик за коса, той падна. Тук ми е камерата, тук имам мокри кърпи и това е. И това е. Добро утро, скъпи драги зрители. 6:30 е, значи имаме час и половина до състезанието. Сега, както винаги, филийки с масло и мед. Сега ще си го намажа меда. Ето това ми е тениската. Още не съм сложила номера. Ядем въглехидрати и тръгваме. Взехме баба! Влизаш в влога! Баба за гидка! Тук да вика за нас! Има 10 минути до старта! Ето ги всички! След малко тръгваме! Еладе бабо! Една минута до старта! Имаме... То много ме напряга! От 5 минути насам не е спрял да брои! 25 секунди! 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Айде, успеха всички! Чакаме да ви рекорди по трасено. Скъпи драги зрители! Поредното състезание започна! Вау! Много бързо всички! Да. 2 часа е поне. Yeah! Така, 80 метра! Още 21 километра! Айде! Ще се видим после! Така хора, първи километър, още 20. Така. Почва Баира. Не, там не финиша. Не е шега. 35 минути, точно 4 км. Това е крейзи. Какъв Баир, хора. И дори не е приключил. Баира е до 10 км. Вижте какъв път. И вижте колко е красиво, аз просто... Така, отвори се пътя. Бягаме. Супер красиво е, аз съм без думи и без въздух. Просто е уникално. И каква мъгла. Ние сега сме над мъглата вече. Тя се вижда и там долу. Ау! Някаква муха. Хора, 40 минути. Гел. Не мога много да говоря. Пейзажа просто е чуден. Чуден му е малко. Какво да измислим? Величествен. Защото ме респектира някакси. Аз си викам, попра тук. Това е планина. Мъгла. Баир. В мъглата, като бяхме, беше много важно. Направо и тук ми се спускат капки. Сега пък слънце ме пече. 6 км и половина, 57 минути.
Сега е равно, но допреди малко беше не знам, бях го подценила май баира. Наистина си е струмен и дълъг. Толкова е красиво навсякъде, че аз не мога да мрънкам. Няма за какво. Скъпи драги зрители, положението почна да става бангаранга. Още даже не сме на половината. Значи 8 км за час 15, час 16. Което е доста... чакайте да бягам, бе. Бавно е, нали, в сравнение с шосейните ми времена, но това не е от значение, защото доста голям баир беше. То още това е тук малко спускане. Още не е почнало това дългото спускане. Си е прохладно. Птички пеят. Дървета. Какво повече му трябва на човек? Стигнахме дамбъла на 9-ти километър. Яко! Трапеза! Имате и малко изкачване. Банан. Не. Лимон. Това ще изотони кетоца. И слоника и Майко! Вода си напълних. Сега мога да се измия. Така, минах пункта. Хапнах, пинах. Сега, само нагоре. И да има още от това изкачване хора. Много хубав пункт. Имаше всичко. Имаше даже сол. Така насипна. Така че много добре. Втори гел. На час и половина съм в момента. 9 км. Хора, вижте. Вау. Минах пункта, ядах, пинах, измих се. Сега. Спускаме сега само до... Мисля, че са 2-3 км така. После пак качване. Но то тук не може да се засили. Вижте терена. Ай да кажа на 10 км. Час и 40. Това са ми най-бавните 10 км. Ever. Не се оплаквам, бе. Много яко. Ама пак, нали, този път не ми минава чак толкова бързо, защото беше баир. Ама пак, вече сме на половината и не искам да свършва. Не съм изморена изобщо още. Погледнете. Просто аз нямам какво да кажа. То говори само. Ей, там се виждат останалите. Като някакви хобити сме по пътя за Мордор. Ей, така. По тревата.
За какво ви е червен килим, като има зелен? Вижте какво е яко. Камъни, разбира се. От тук, от там се показват. Уникално е. Трасето се е трудно. Не е за подценяване. Но не е невъзможно. Минавам го и то. Още даже не съм изморена толкова. Но гледките просто няма такива. Посетете източните Родопи. Няма другаде такива гледки. А чешма не работи ли? Не. Майко. Сега е само спискане, ама не задълго. Предполагам. Цветени са има навсякъде. Не очаквах, че ще е така открито и че ще е толкова красиво. По-ясно, че ще е красиво, но направо искам да спра и така да гледам. Просто в такива и по-дълги, ето сега, нали, не ми е много висок пулса. Това си го мисля от доста време и искам да го кажа. Така че сега ще го кажа. Добре. Страхотно. Само да мина. Така. На места има и такива блата, мънички, маковарни. Значи исках да кажа, че когато съм сред такава природа, нали, толкова дива, буквално съм съм фанала гората, както се вика. Така просто ми се отпускат мислите. Не са ми заключени, като съм в града, като съм в тая рутина. Тук просто душата ми се отпуска и си мисля, ние сме направени да живеем така. С спорт и сред природата на чист въздух, с чиста вода. И съм толкова благодарна, че съм тук. Просто и че им дава възможност и че съм здрава и съм в такова физическо състояние, че да мога да правя такива неща. Защото е толкова красиво, толкова отпускащо, когато е толкова дълго. Някакси опознавам себе си повече. Чувам се. Наистина мога да си чуя гласа, а не ми е заглушен от графици, рутина, времето да трябва да бързам задачи. Така че това чувство, което усещаме, когато сме след природата, просто е незаменимо. Оболя ми ръката. Идвайте след природата, просто няма такова чувство. Аз в момента съм толкова щастлива. Това е истинско щастие. Да виждам, че съм сред тази среда и да съм заобиколена с подобни хора на мен. Леко луди спортисти. И всички са дружелюбни, помагат си. Спорта и природата особено много обединява хората, а не задачите и постоянната работа. Само ни изтощава. Да, постигаме резултати в работата, в ученето и това е неизбежно, защото така се развиваме вече в модерния свят. Но от време на време просто всеки задължително трябва да идва след природата. Може да не бягате, може и тук да опънете
един чаршаф, просто да лежите и да усещате въздуха, защото наистина въздуха се усеща колко по-чист е. Отварят ти се дробовете. Нали, това и заради бягането, но нали, може да не трябва да спортувате и тук да се мъчите, това разбирам, че не е за всеки. Но задължително просто трябва да се свързвате с природата. Ей, тук лягате и слушате птичките, дърветата и ще видите как проблемите ви просто не изчезват, със сигурност не изчезват, защото ще се върнете при тях. Но ви дава една друга перспектива на тях и те просто се смаляват. Осъзнавате, че it's not that deep, нали, не е толкова важно всичко да се напрягате за някакви малки неща. След като сме заобиколени от тази природа, ние сме създадени да се наслаждаваме и да живеем в нея. Кравички. Просто така това мисля, докато бягам, ако се чудите за какво си мисля за тия състезания. Просто, че съм благодарна, че съм здрава, да мога да правя тия неща и че съм тук. Защото наистина после се връщам с изцяло прочистена глава. Просто и природата те заземява някакси, те прави по-фокусиран, по-разбиращ. И ако всички хора живеят така, с досег до природата, просто всички ще са по-мили, по-разбиращи, не толкова ядосани. Опитайте, дори да ви звучи странно, просто опитайте. И искам да добавя, точната дума е смирение, примирение. Просто пред себе си и пред останалите, на къде съм бе? What the fuck? Точната дума е точно примирение. Аз в момента усещам един мир. Бе! На къде съм? Мерси! А дори не е толкова, нали, не коства кой знае колко да се дойде на такова място. Ей, тук е на половин час от Кърджали, че е по-малко. Това е толкова полезно. Дава ви много повече, отколкото ви взима. Съответно, много се заслужава. Оставете всички ползи за здравето. Оставете всички здравословни ползи, които идват със спорта и в това да бъдете сред природата. Просто психическото ви здраве се подобрява също и то много. Заедно с физическото наравно. И това нищо друго не може да ви го даде. Нито здравата работа и да се натискате, да постигате някакви резултати, нито някакви субстанции, нито телефона, нищо. Просто това е тук. Така 13 км. Хубаво, че има пункт, че щях да се разрева от щастие. Просто ви не разбирате колко съм благодарна. Така, пункт 111. Тя около 2 км бяха. Така, 13 км за 2 часа. 111. И ти си 160. Извинете. Здравей! Да, сега да се заредя.
Да, може ли? Да се напълня. Дебел, дебел. Не, благодаря. Количка? Какво? Няма как да пропусна. Не е само за пункта. Салам. Изсипе нещо? Вие кола. Така, скъпи драги зрители, минах втория пункт. Изядах един салам, един лимон и един домат. И сега това е някакво езеро, не знам какво е. Това мисля, че се казва махала Зли Трап. Това място. Сега продължаваме. 13 км, 2 часа и 6 минути. Хора, ще направя 3 часа. Това е супер крейзи. Вече няма пунктове. Водата, колкото имам. Храната и тя. Вече е на финала. Всичко ми е заредено. Не знам. Значи забравих кога последно пих другия гел. Това е много зле, защото сега се чудя кога да пия следващия. Пунктовете много ма кефят. Има трапеза. Всичко. Филии, домати, сирене, кашкавал, салам, краставица, сол, лимон, вода, електролити, кола. Филии с лютеница. Така. Мисля и сега да звънна на мама да я преслушам къде е. Да видим на колко време е след мен. Малко сме бангаранга, почна да ми тежи, ето равно е, пък не бягам. Много ми се пие вода, ма не мога да пия много, защото почва да ми тежи на стомаха. Айде бягам. Просто не знам, уникално е. Аз наистина съм без думи, просто и така искам да стоя и да го приемам всичко, да се наслаждавам. И бягането, нали, трудно е, но факта, че сме тук, го смекчава. И не ми е чак толкова трудно. Точно толкова, колкото ми е добре. Да ми е трудно толкова, че да се накефя, ма не че и да умирам. Така че е супер. Така, сама съм. Скъпи драги зрители, погледнете отново гледки, те просто не спират. Няма как да спрат. Така, вау. След преди пунктовските ми размишления, Байра рязко ме замлъкна и сега сме излезнали тук на едно равно. И краката вече ми тежат. Тежко ми става. 16 км и половина. 2 часа и 42 минути. Това е нереално много хора. Това ми е най-дългото бягане до момента, нали? Като време, не като километри. Опитвам се където мога, бягам. Краката ми тежат, но в същото време и са ми умекнали. Не мога така да ги стегна да засиля. Тотално загубих графика с гелчетата, като ми се дояде ям. Останало ми едно гелче. Да, едно гелче и едно барче. Такова въглехидратно. Хора. Не знам как ще ги разпределя. Май вече по километри, защото загубих времето. 2 часа и 43. Ще го направя над 3 часа. Така се движа, защото още 4-5 км остават.
Ние още сме яко в Байра. Нали, то не е на горище в момента, но... Нали, няма вече пунктове, това май го казах. Колкото храна имам, толкова си, колкото вода. Така че вече пестим, защото водата ми е около 250 мл в момента. Пък има още 4-5 км. Пък съм жадна. Пече. Няма много сенки. Абе да. В момента положението е леко до ръба. Не на ръба, но до ръба. И мисля, че до финала ще стигна на ръба. О, майко. Трябва да се внимава тук вече много, защото вече сме изморени. Така да, вече наистина съм изморена. Ако сега спра и почивам, после не мога да тръгна. Затова изобщо не спирам. Нали, евентуално само вървене. Така. Просто си мисля за финала и за медала вече, което е признак на умора. Но не се отказвам. Точно в тия моменти научаваш най-много за себе си, какъв човек си и колко ти е капацитета, колко ти е лимита. Така, не беше фатално, спокойно. Ставам веднага. Да. Тук вече започва теста, истинския тест на характера. Допреди малко, дори да беше Байр, бяхме свежи и минаваше добре. Сега не е Байр, ами е по-трудно, отколкото бях на Байра. Ще успея. Хора, 17 км. Точно 2 часа и 45. Още 4 км. В същото време не искам да свършва. Защото знам, че като си почина и ми мине, ще съм тъжна, че е свършило. Затова някога казвам и, че тялото ме ограничава. Защото душата ми иска още и още тук да стои. Но тялото все пак си има някакви лимити. Не мога до безкрай да напълвам. И мисля, че днес ще се доближа до лимита, до който съм на този етап. Ногтите много ме болят. От това надолнище не е шега. И отпред е бедрата. Абе, като цяло банга-ранга е положението. Не знам какво друго да ви кажа, погледнете просто гледката и си помълчете заедно с мен. Не знам какво виждате обаче. Майко. Нали всеки веждение се трябва да има... О, майко! Според мен трябва всеки да има моменти на такова мълчание и просто наблюдение. Особено сред природата. Така че се насладете на гледките. И ако се наслаждавате през екрана, представете си аз как се наслаждавам. Направо ми е супер яко. Нищо, че се мъча. Деветнайсти километър. Точно 3 часа и 3 минути. Но гледката просто ме вдига и ме мотивира. Хора, много ми е трудно. Вече всичко ме боли.
Има много болка навсякъде. Буквално навсякъде, каквото се сетите. Но просто тази гледка, аз не знам това, ако не го виждате на живо, не мога да ви го обясня. Особено като съм в това състояние в момента. Тая гледка наистина ме вдига много. Получавам криза. Тук ме боли. Каква е тази криза? 19 км. Водата ми свършва. Съм супер жадна. Хора, тая гледка. Само отдолу е. Но точно това е проблема. Нямам сили за спирачки. Ногтите ми, колената ми, мускулите ми. Както в началото казвах, че няма за какво да се оплача. Елате на 19 км. Ма питайте пак. Хора. Вече 3 часа. Мисля да пия гел. Да ям, не знам. Като в някакъв сън съм. Все съм неадекватна. И това е да си живее живота на Макс. Просто такива емоции не се изпитват другаде. Според мен сега всеки ще каже нещо различно. Естествено имам и коментари от сорта на ти нормална ли си, какво правиш, луда ли си. Това е първо прекалено много. Второ, кой те гони? Защо го правиш? Защото това е мир. Това е мир с себе си, просто и с природата. Дори като бягам шосейно е мир. Не е това, не е само в природата, естествено тя е голям фактор. Но за мен бягането е мир. Осъзнавам, че така като се мъча и говоря, че е супер яко, не звучи много логично за всеки, като е толкова дълго и толкова наситено и трудно. Нали? Идеята е трудно, за да се развиеш по някакъв начин. Преминаваш през супер много фази в този маратон, в това трасе, защото е супер дълго и просто преминавам през толкова различни мисли. Всякакви просто. И вече не мога да мисля хубаво. Съжалявам, ако говоря глупости. После като ги гледам ще се смея сама на тия видеа. Добре, тук имам чувство, че минахме вече. Много е подобно като преди малко. Още много малко остава. Километър и половина. Кажи ги 2, защото сигурно съм направила повече. Ай, ще видим на финала. 20 километър. Има чешма. О май гад. Мале, това ме съживи направо. Напълних си водата. Това направо е много добро. Така ме освежи. Ама всичко ми пари, защото сега имам сол от пота. 20 км, хора. 3 часа и 18. Искам под 3 часа и 30. Има още един. Надолу и наляво, браво! Благодаря! Стрелката.
Добре. О, асфалт. Хора. Влизаме в цивилизацията. О. О, не! О, не! Това е възможно лошото трасе. Асфалт и надолнище. Не, ужас. Хора, още 1 километър. Правим го. Двадесет и втори километър, хора. И 100 метра. На някакви метри съм от финала. Хора, къде е това финал? Не мога. О, давай. Къде е? Майко! Хора, това е много тежко. Не идва. Ето го! Финиширам! Номер 111 финал. Мерси! Браво, моето момиче! Чакай! Тук бе. Финалната линия се задават. 157. Успях! Направо ги скъса, бе, Бало. Първия бах, когато завърши. Але, един или двама бяха финиширали и то на 40 км финишира. Майко! Смятай. Те тръгнаха 1 час по-рано. Така ли? Мале! Хора! Масаж искаш ли на краката? Ето го! Хора! Успях! 22 км беше! Не 21! Събух се! Направо не мога! 3 часа и половина! Това беше много епично! Беше много яко! Направо сега ми е много зле! Ама не... Мамо! Номер 302. Що плачеш? Защото беше много яко! Ето дай го! Скъпи драги зрители, това съм аз след моите почти 24 км даже трейл планината Момчилград, Родорог. Успяхме, финиширахме, имаме втори медал от това състезание. Втора година повтаряме. Хора, това беше много епично.
Нали много епично. Ало, ти ще ли правиш репортаж? Веднага трябва да ям. Хора, много ми се вие свят. Не знам какво става. Даже гелчето. Направо съм като замайна. Не мога да ви опиша това. Просто трябва да се изпита. Хора! На финала е 190 номер. Беше много яко. Чакаме, хайде. Така, влизане. Хайде, взима да хората. Благодаря. Ей, това е дефиницията на ядеш и ревеш. Ето, мама, това си хареса. Минах и там един преглед, защото направо щях да припадна, много ми се виеше свят. Тялото ми не може да понесе цялата емоция просто и натоварването отгоре. Това ми е медала и го гравирахме. Пише, сърцето ми остана някъде по трасето и това ми е времето, 3 часа и 30 минути и датата 6.6.26. Скъпи драги зрители, значи правя си масаж на крака, ако чувате, това е масажор на стъпалата. Няма да ви ги показвам вече, защото съм много страшна гледка. Мазоли, ногти, разкривени. Какво да ви кажа? Това просто беше едно епично преживяване, ама наистина епично. Това беше дефиницията на бангаранга. Някой като ви пита какво е бангаранга, казвате на Алекс полумаратона на Родорок. Ей, това е. Защото аз просто като финиширах, много ревах. Сигурно половин час съм ревала. То ми стана лошо. Почна да ми се вие свят. Даже ходих да ме прегледат. Просто защото просто тялото ми не издържа на толкова напрежение, натоварване и емоции. И просто легнах и почнах да рева. И наистина след финала едва стигнах до тревата и просто легнах и там просто останах. Това беше най-дългото ми бягане в живота. Даже то не като километраж, защото километража съм го правила, но времето 3 часа и 31 минути. 22 километра станаха накрая, не 21, така че аз си ги броя 22. За 3 часа и половина. Добро постижение, сега не знам още на кое място не съм проверила. 30 и някое ми казаха от жените. 78 жени май бяха, съм пак точно по средата, което си е супер. Не знам, такива километри, нали, аз стигам 20 километър и има още 2. Това беше епично. Или аз много обичам да казвам в видеята, първи километър, още 20. И то накрая, нали, първия километър още не съм загряла, още ми е някакво странно, гадно. Топло беше, защото бяхме в някаква мъгла и беше супер задушно. И после излезахме над мъглата и я виждахме отдолу като някакви облаци и беше супер нависоко и там беше най-красивото, според мен. Значи като впечатление от цялото преживяване 20 от 10, 100 от 10, не знам, това просто беше, не мога да се опиша, аз накрая ревах от щастие, от радост и от напрежение също, разбира се, но не ревах, защото бях разочарована или прекалено натоварена, просто ревах от прекалено много емоции и прекалено много щастие.
Сега, не знам каква чаша ще оставя, но аз си стоя за тия думи и мисля, че това е много важно и много вярно, че природата просто лекува и ни прави по-смирени и просто ни прави по-добри хора. Баира също. Спортът е много важен и изкачването на високи баири ни прави по-добри хора. Това просто е факт. Просто ни прави много по-издръжливи, най-вече психически, защото физически е лесно да се тренира. То на пръв поглед изглежда трудно, защото се мъчиш по тия байри, по тия стадиони и тренировките са трудни, естествено, обаче най-важното е, че ставаме по-здрави психически. Само активните в състезанието са ми 1400 или 1600. Едно от двете бяха. Така че това е хипер много. Смисъл, тялото си трябва да се нахрани след това. Колената много ме болят. В момента не знам как ще се оправя, обаче поне тук 3-4 дена няма да правя нищо. Всъщност тази седмицата между Златоград и Родорог пак нищо не тренирах, за да си почина преди Родорог. Но иначе сега ни очаква Маджарово другата събота. Там е леко. То след Родорог това ще ни се стори някакво супер лесно, защото там сме 10 км. Въпреки че може денивелация да има, не знам. 800 и нещо метра денивелация. Не знам дали мога да си представя това колко е. Доста стръмно, на много места. В началото до 10-я километър яко баер, до тая дамбала, тая чешма направо наистина ме съживи. Пункта беше много добър. Само качване. Нали, имаше и някакви равни участъци, такива там 100 на 200 метра, имаше такива, но иначе като цяло си беше качване. И то на места наистина доста стръмно. Аз дигнах максимален пулс пак 200. Иначе среден 180. След дамбола на този пункт пак продължи малко още това изкачване. Там беше доста стръмно. И после само спускане, мисля, че 2, 3, 4 км да е било само спускане. И стигнахме Зли трап. Това втория пункт, където също беше много яко. Ядах салам. Сега защо на дамбола не ядах салам? Това беше много добро решение. И точно преди Зли трап ми беше това, дето много говорех. И то там, това ме замлъкна, че после почна едно на горище и аз тотално млъкнах и повече спрях да говоря. Това на горище след втория пункт също беше доста трудно, защото беше пак стръмно и там вече се изморен. Горе-долу от там нататък почнах да се изморявам, иначе до 16-17 км бях много свежа, даже се очудих и въобще никаква умора, нищо не ме болеше, направо летях. Там 3 гела изпих май общо, да. Аз после си забравих тотално времето на геловете, няма нищо, оцелях, така че това е важно. Много летях до първите 17 км, след 17 и 18 км почна спускане. Ама много стръмно. И ти вече, аз съм избягала 17-18 км вече и това спускане направо щеше да ми разглоби краката. Беше много трудно. Спускането наистина е по-трудно от качването, защото ти се натоварват колената, ставите и почва много да боли и ти се набиват пръстите така в обувката и почнаха много да ме болят ногтите. И там си викам, мале, давай, не спирай, просто давай, има още много малко. Такива малки крачици правя, да пускам спирачки. И после на 20-я километър вече тотално бях много зле. Не знам как съм изкарала до финала даже. На 20-я километър чешма. Това беше много добро. Нали, не пункт, но беше някаква просто отделна чешма. Там топ 3 най-добри чувства на света. Това така ме съживи и така се измих цялата. Напълних си водата, защото тя почти ми свърши. От втория пункт, последния, до тази чешма, аз се спих почти цялата вода, 500 мл. Аз сигурно съм изпила общо 1 литър. И нали никъде не ми се дочишка, защото то всичко се абсорбира и се потя. Мале, каква пот. Сигурно литри пот фърлих.
Беше много епично, аз цялата бях чисто мокра. Ей, тук и така ми се спускат направо реки. Това също беше много яко. И тая чешма ме съживи. И после до финала, майко, излезахме на някакъв асфалт, супер стръмен, само надолу. И там развих доста направо. Минах на 4.00, 4.15. Единия километър ми е общо 4.45. С това темпо, което е доста бързо. Ако не е на долнище, не мога да развия чак толкова. Но беше ми лесно там. Просто си отворих крачката и направо тръгнах. И после до финала то да е било 500 метра наравно и в града. Мале щях да умра. Ей, това е... Ей, там можех да умра. Near death experience. Просто това беше супер трудно. Направо то не идва и не идва. Някакви коли, кучета ме гонят. Не знам. И като финиширах, просто легнах и умрях. И ядох и ревах. И това е. Да, и това е. Аз всъщност някаква повече да ви разкажа. Просто, значи, ходете след природата, спортувайте. Това ми е винаги Това винаги ще го повтарям. Най-доброто послание. Просто толкова е важно. Не може да си представите колко е важно. За цялостното ви здраве. Така че ходете, ей тук даже на Прилепци, идете сред едно дърво, вижте го дървото и така го почувствайте, не знам. Толкова е лесно, нищо не ви коства. Просто малко усилие. Просто ще видите как живота ще ви се оправи. Обещавам. И пак ще кажа, ако тотално не знаете как да започнете, идвате при мен. Аз никога няма да ви откажа. Само последно да ви покажа след маратонската ми софра. Ей, тук на леглото, защото не мога да стоя седнала. Ориз, въглехидрати и пържола протеин. Боб сутеница и салата. Така, за възстановяване е най-важно да има повече въглехидрати и протеин също много. Защото въглехидратите дават енергия на мускулите да използват протеина, за да се възстановят. И вече тук... Яще хубава храна. Не искам да чувам, аз да съм слаба. Не. Тялото има нужда от въглехидрати, има нужда от енергия, за да прави такива неща. Това нямаш да мога да го направя, ако пазя някаква диета, да не ям това, това. Всичко яще, нали? Не се ограничавайте изобщо. Благодаря ви, че гледахте това видео. Едно от най-специалните ми емоционални видеа. Абонирайте се за канала, харесайте, оставете лайк и коментирайте. Вече не мога да мисля. И пийте вода, яще хубаво. Айде, чао! Затварям.